Започва темата на Нова тази седмица с Николай Дойнов. Чудотворец. Така наричат и до днес един от почитаните по целия свят християнски светци – Николай Мирликийски. Патрон на множество професии в съвременността, този духовник е познат и като първообраз на чакания от децата в края на всяка година дядо Коледа. Но чудесата или човечността е това, което е пленило хората преди повече от 1000 години в неговия образ. Разказваме сега. Това е брегът на древния средиземноморски град Патара, част от малоазийските територии на Римската империя. Днес популярен туристически район по турското крайбрежие, древността, градът е бил важно пристанище. От тук са минавали търговските кораби, пренасящи жито от Египет за Рим. Стратегическото разположение на цялата област Ликия, част от която е и Патара, носи огромни ползи за римляните, обяснява историкът богослов доцент Венцислав Каравълчев. Непосредствена близост до Антиохия, днешна Сирия, оттам, макар че идва мъничко в страни, но вървят някои от главните пътища, които свързват Азия с Европа. Времето е заличило пристанището, но е пощадило морския фар, както и части от пристанищните складове за зърно. Търговията още от древногръцкия период на Патара е донесла просперитет. Амфитеатър, широка търговска улица пред него, колонади, арки като тази и запазени сгради. Всичко това говори за развито общество, столетия преди разпространението на християнството по тези земи. В Истанбул историкът доцент Хасан Озгюмюс обяснява как гръцките поселения в Мала Азия, каквото е и Патара, живеят след идването на римляните. Когато римската държава завзема тази част от света и приобщава гърците, тя изучава и възприема част от гръцкия начин на живот. Римляните харесват особено много гръцката култура. Дори е било модно в онази епоха те да говорят и гръцки език. Някъде тук, в древна Патара, през 3 век от новата ера се ражда Николай. Човекът, когото и до днес по целия свят наричат Свети Николай. Историческата наука няма данни нито за датата, нито за годината на рождението му, но при съпоставка между събития от историята на древния Рим и собственото му житие се приема около 260-та година. Николай, чието име на гръцки означава «победа за народа», се ражда близо 3 столетия след разпространението на християнството и в Ликия. Но за народа, приел тази религия, третият век от новата ера е поредният на гонения и жестокости от страна на империята. С различна интензивност, император след император от Нерон до Диоклециан унищожавали последователите на църквата. Обяснението – християните отказвали да участват в почитането на римските богове. Парадоксално, но точно с този тежък период за християнската общност в Патара е свързана една от най-светлите истории за ранните години на Свети Николай. История за младия мъж преди посвещаването му на църквата. В града се разчуло за разорен баща, който не можел да омъжи трите си дъщери, тъй като нямал пари за зестрите им. Не му оставало нищо друго, освен да ги изпрати да проституират. Тогава Николай, наследник на семейни средства, вероятно от търговия, решил да помогне. През нощта, за да не бъде видян от никого, хвърлил кесия с жълтици през прозореца до спящите сестри. На сутринта, първата от тях вече можела да се омъжи. Разбрал за радостта в семейството, което е предизвикал, повторил и потретил хвърлянето на жълтици, за да могат и трите сестри да се задумят. В третата нощ бил хванат от скрития в тъмното баща, на когото казал да не издава името му, защото не търсел обществено внимание. Трогнат до сълзи, бащата приел. Преди модерния търговски образ на дядо Коледа, празничната семейна традиция е почитала Свети Николай, казва ректорът на Софийската духовна семинария Знеполския епископ Мелети. До 19 век в западната култура християнска
подаръците е раздавал Свети Николай на 6 декември, а не на 25 декември. Някакъв дядо Коледа, първите коледни картички. Първоначално рисуват епископ с епископския жезъл, с шапката. После някои от тези елементи отпадат, докато се стигне до един дългобрат бял старец, който носи чувал с подаръци. Възможно ли е обаче, по подобие на коледния образ, самият Свети Николай да е плод на човешкото въображение и религиозен мит, а не историческа личност? Такава теза съществува сред учените, някои от които извеждат напред факта, че няма нито един писмен документ, свързан с него по време на живота му. В края на миналия век, в италианския град Бари, доктор Джерардо Джофари, ватикански историк и монах от ордена на доминиканците, опровергава това твърдение. Доктор Джофари използва като доказателство писмен източник. Документи, в които се разказва за трима реално съществували римски висши офицери и срещата им с епископа на град Мира в областта Ликия. Събитията са от периода на император Константин Велики, провъзгласил християнството за официална религия в империята и самия той покръстен. По същото време Николай вече е достигнал епископски сан. И нещо много важно. Според Джофари, Николай не е главен герой на този разказ, известен като Деяния на офицерите, а е само част от него, т.е. документа не може да е бил съчинен в негова полза. Във време на военен поход армия на императора пристигнала в града. Военачалниците посетили епископ Николай, а докато разговаряли с него, станало ясно, че трима невинни граждани са арестувани за кражба от войници. Чакала ги екзекуция. Офицерите и Николай пристигнали на мястото, когато изпълнението й започвало. Той усмирил хората и освободил арестантите. Заедно с това обаче предупредил тримата офицери, че те ще имат същата съдба, защото ще бъдат зле поставени пред императора. Скоро те били заподозряни в заговор и съдбата им била решена. Тогава светията се явил в съня на император Константин и го разубедил да отнема живота им. Оказало се, че и тримата се молили на Николай за помощ. Императорът не само ги освободил, но кариерата им продължила успешно. Много известни автори правят една и съща грешка, защото смятат, че това е текст писан за Свети Николай. А това не отговаря на истината. Този документ има за цел да защити имиджа на генерал Непоциан. Двамата с варварине магнеци се изправили в сената, който трябвало да гласува и да избере за висок пост един от тях. Този текст е именно за да създаде добър образ на генерала, защото всички езически историци го очерняли. А след време, когато тримата офицери били забравени, лека по лека на преден план в тази история излязъл Свети Николай. Споком се Николас. Наричат този светия чудотворец, но какво се оказва? Чудото в историите за Николай е важен, но далеч не е единствен елемент. Може би това е още едно доказателство за реалното му съществуване. Чисто човешките добродетели имат не по-малко значение в разказите. По-скоро чудото ние го виждаме като дела на милост и любов към хора нуждаещи се. И тогава Господ по молитвите на Свети Николай е изцелявал болни, на хора в тежка нужда е помагал. Смесването на чудеса и реални дела присъстват и в историите за срещите му с императора в Константинопол. При една от тях Николай го убедил да освободи областта Ликия от данъци за известен период, заради суша, довела до масов глад. Константин Велики се съгласил, но за да бъде сигурен, че няма да се отметне, епископът хвърлил императорския документ в морето и още същия ден на стотици километри той бил намерен от рибари и прочетен пред хората. Властта била милостива към него и когато светият отклонил императорски кораб с зърно, за да нахрани гладуващия народ. Това се наказва със смърт. Никой няма един килограм право да отнеме от императорския товар. Свети Николай го прави и това се разминава без последици. Бил е изключителен дипломат и това е останало от наследството, което имаме за него. В съвременният свят Свети Николай е може би най-добре познат като закрилник на рибари и моряци, изкарващи прехраната си с тежък труд в морето. Живеещи с даровете, но и с стихиите му. За да оцелееш там, понякога помага само чудо. Кораб,
плаващ в Средиземно море, попаднал в страшна буря. Моряците изпитвали ужас, осъзнавайки, че са обречени на гибел. Оставало им само едно – да се помолят на Свети Николай. Не след дълго образът му се появил на кораба, а бурята постепенно намаляла и накрая изчезнала заедно с видението на светият. Когато слезли на брега, моряците първо влезли в църква, за да благодарят за спасението си, а вътре бил самият епископ, този, който ги избавил. Поколенията от 21 век са първите след близо 1800 години, които могат да видят как е изглеждал Свети Николай. През 2014 британският специалист по съдебна медицина Каролин Уилкинсън създава пълна реконструкция на лицето. Възрастен мъж с широки скули, широко чело и леко издадена брадичка. Носът със средна ширина показва следи от зараснала фрактура. Оказва се, иконографията през столетията е следвала образец, близък до истинския образ. Свети Николай Чудотворец, епископът на мира, според науката е изглеждал ето така. Епископът завършва земния си път в мира, където е служил на хората. В църквата там, която сега носи неговото име, са били съхранени тленните му останки. Знаем, че е починал на 6 декември, но в коя година може само да се предполага. Доцент Каравълчев датира смъртта му малко преди кончината на Константин Велики, или около 335-6 година, на около 70 годишна възраст. И така, в продължение на столетия, тлените останки, за които се твърди, че са на Свети Николай, остават в тази църква, опазени въпреки земетресения, въпреки обществени катаклизми, до 1087 година, когато гражданите на италианския град Бари решават историята да продължи, но на друго място. За средновековните италиански градове било много важно, до някъде и модерно, да имат свой светец закрилник. За богателият от морската търговия град Бари обаче не можел да се похвали с такъв. А по това време Свети Николай отдавна вече бил почитан навсякъде в християнския свят. Затова градските власти решили преминаващите покрай пристанищата на Мира барийски кораби да донесат останките му в града. Резултатът. Саркофага на Николай в базиликата в Мира бил изваден и разбит, а болшинството от костите натоварени за Италия. На 9 май 1087 година корабът акостирал на няколко километра от града. Бари получил своя светец. Мира била ограбена. Да, не можеш да наречеш една кражба по друг начин, но вижте, все повече в годините си давам сметка, как по-човешки ги разполагаме нещата едно, а какъв е промисъл, Господен, е съвсем различно. Днес тлените останки са в базиликата Свети Николай в Бари, а около нея са погребани част от моряците, пренесли ги до там. Четири бетонни блок и тази солидна метална ограда пазят останките на Свети Николай да не бъдат откраднати за пореден път, и то в наши дни. Всеки ден стотици, може би хиляди хора от целия свят идват, за да се помолят на светеца и да си тръгнат със светено миро. С течение на столетията хората започнали да наричат Бари града на Свети Николай, а него Свети Николай от Бари, място, което той никога не е посещавал. Какво носи тази историческа личност, че толкова много се харесва от хората? Любов. Ако трябва да отговоря с една дума, любов. Нашия Бог е любов. И любовта е нещото, което, пак казвам, огромен дефицит, още от изгонването на нашите прародители от Едемската градина, от рая, та до ден днешен. И в години на глад и всякакви тежки човешки изпитания и болести, хората са се обръщали с горещ призив към Свети Николай и са получавали отговор. Си се чувствали Свети Николай като реален баща и закрилник. Той е приет от всички заради любовта му към бедните, към имащите нужда от подкрепа. Не е харесван заради отдадеността му на светите молитви, а заради действията му. Заради това той е харесван и от атеистите.
Близо 18 столетия след края на жизнения му път, свети Николай не само не е забравен, но и днес милиони хора по света са кръстени на него. Стотици, вероятно хиляди църкви носят неговото име. Светец останал в историята както с чудесата, извършени от него, така и с дипломацията, с подкрепата, с застъпничеството пред силните на деня, в полза на хората в нужда, в полза на хората в беда. Все неща, за които времето е без значение.